хора! Днешната тема е... Даскалите? Да. За сега правихме 2 поредни клипа и се развалиха. Преди малко го направихме и съм тъп и не съм паузнал клипа, може би. Така. Или аз го бях пуснал. Но изобщо не е така. И днешната ни тема е, както казахме, даскалите. Има 2 вида даскали. Добри и лоши. Нека ви ги покажем. Направи ли си домашното ученица? Не, Защо? нямам време. Няма нищо. Другия път ще го направиш. Благодаря ви, господин. Добре, господин. Къде се моташ, бе? 2 часа учебни минаха, темата няма. Ще те сбили вчера по главата, че... Домашното поне имаш ли? Да, господин. Той е кой. Така, това бяха 2 вида даскали. Сега да минем на ученичките кифли. Какво правиш, бе? Аз ще ви да се пуснем. Добре. Чао, да се видим друг път. Чао, ще се видим друг път. О, здравей, Коста. Как мина днес? Добре, но... Прати момиче, то не просто, че... Задушавам се! Къде се запътя върче, пак я завърши. Имаш ли пари? Дай си и парите. Ти базика ще се смее. Ама и умря. Ето те са от моята раса. И аз съм от тяхната. Да. И аз бях Фотовлогс, той беше моя приятел. И очаквайте клипове наскоро някъде. Но, може би аз няма да му участвам. Утре ще участваш. Да, вярно. Да, утре очаквайте нов клип. Ай, чао, аз бързам, имам среща. Папеш.